Здравейте! Представяме ви Convey Kadiak. Професионален диагностичен уред на Convey. Всичко това е прибрано елегантно и поставено в елегантна опаковка, която може да си я носите навсякъде. Така. Това е диагностичната букса, за която ви казваме. Тази букса е подходяща както за начинаещи, така и за автосервизи, защото има и функции за ресет на батерията, maintenance ресет има, за смяна на масло, за накладки, както и за DPF филтъра може да се правят регенерации. Обновявате данните и сега ще ви покажем какво точно имаме предвид. Заповядайте. Закачате диагностичната букса на Convey за ОБД буксата на автомобила. Бутона показва, че се свързва. След като е свързано, тук вече имате възможност да направите тест, както професионален, така и любителски. Сега прочитаме всичките кодове, които са натрупани като грешка. Даваме автомобила на контакт. В момента автомобила няма натрупани грешки. След като е минало през всичките възможни модули на автомобила, в горния край ще ви изпише проблемите, които са натрупани. Проверяваме защо IBS-а свети на автомобила и установяваме, че Left Rear ABS Wheel Speed Sensor, задна лява накладка е изхабена. Така по този начин можете всичките датчици да си ги проверите. Всичко това само с един единствен уред на Convey Kadiak. Всичката тази информация може да намерите на нашия официален сайт 24power.bg на посочени телефони за повече информация. Доставяме до всяка точка на България.